предишния епизод. Леки са, но внимавай. И не го смесвай с алкохол. Ти си слънчице. Но това не означава, че... Означава, че сме двама приятели край басейна. А можеш ли да изпиеш половин бутилка наведнъж? Мога. 50 евро, че ще изпия повече от теб. Изпийте едно от тези. Ще спре световъртежа. Няма да посмееш. Луси, ако искаш, ще тръгвам. Не, остани. Не, Пако, ти си мошеник. Мошеник си. С теб не може да се пие. С теб не може... Ще те заведа на едно прекрасно местенце и ще си изкараме много добре. Бащичко. Трябва да ме не сочиш на някъде. Кристина, дойдох възможно най-бързо. Какво става? Елена, седни. Какво става, Кристина? Кристина. Хайме почина. Какво? Съжалявам. Наистина. Моля те, кажи ми. Кажи ми, че наистина. Съжалявам, получила инфаркт. Не можах да направя нищо. Лола Марсели, Хавиер Албала, Раул Пеня, Амая Саламанка, Мария Кастро, Марио Касас, Ароа Химено, Йон Гонсалес, Гиермо Бариентос, Йосеп Линуеса, Вирхиния Родригес и Антонио Ортелано. СМС. Махмурлук. Бъди послушна, иначе ще пострадаш. Искаш да стане лошо, така ли? Нещастник! Кучи син! Соня, добре ли си? Помислих го за Алваро. Беше тъмно. Спокойно, всичко свърши. Всичко свърши. Хуан, не ме оставяй, моля те. Добре, никой няма да те нарани. Ела, спокойно. Спокойно, никой няма да те нарани. Хайде, да вървим. Хайде, тичай, Паула. Андрес, помогни ми, не мога с него. Остави го тук, остави го. Едва го накарах да се напие, а сега искам да се събуди. Странна работа. Ще видиш какво ни чака, ако не го заведем в болница. Свърши нещо полезно, Андрес. Отивам за такси. Стани, хайде. Много тежи. Какво е ял? Пако, пак си набивал. Пако? От тук не минава никой. Добре, Паула. Ела тук. Ела тук. Паула, ела тук. Хвани му главата. Какво искаш, да умре в ръцете ти ли? Слушай, трябва да намерим кола, ясно? Аз ще потърся. Остани тук и се погрижи за Андрес. Хайде, Пако. Пако, събуди се, моля те. Пако, не умирай, Пако. Пако, Липсваш ми, братле. остави му въздух да диша. Хайде, да го вкараме вътре. Къде? Тук, в колата. На 3. Чакай. 1, 2, 3. Хайде, Андрес. Отвори задната врата. Андрес. Държа го. Леле, колко тежи.
Добре, че си имаме крадец. Да, добре. Като швейцарско ножче. Може да прави всичко. Като Мак Гибър. Мръдни, аз ще карам. Добре, но ме остави да сляза. Добре. Ама какво правиш? Слизай! Глупак! Не ме оставайте тук! От дяволите! Майчице. Сега разбирам всичко. Накарахте го да се направи, че е болен, за да го отровите. Искали сте да убиете Хайме. Елена, знаеш, че не е вярно. Опитах се да ви помогна. Ти ни измами, Елена, а той ти вярваше. Аз също ти вярвах. Остави го да умре. Елена, не е вярно. Не ме докосвай. Елена, току-що научих. Много съжалявам, точно когато всичко щеше да се оправи. Проклетник, проклетник, ти си проклетник! Двамата сте съучастници. Вие го убихте, убийци! Не, повече от убийци! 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 Можеш да си тръгваш. Тук живея. Наистина ли си добре? Ако искаш, ще говоря с вашите и ще им обясня всичко. Не, Хуан. Ако разберат, ще ме убият. Не мога да им кажа нищо. Благодаря ти. За нищо, глупаче. Ти рискува и онова животно можеше да... Соня. Ти щеше да направиш същото за мен. Малко трудно. Слушай, по-добре върви да поспиш. Утре ще ти звънна. Добре, благодаря, Хуан. Лека нощ. Алкохолно натравяне. Но мислите ли, че ще се оправи? Да видим как ще реагира. Обикновено витамин B12 действа бързо, но ако той скоро не успее да се върне в съзнание, ще имаме голям проблем. Какво означава това? Какво ми се е случило, приятели? Никога повече не ме плаши така, разбрали, Пако? Ох, не викай, не викай. Как се чувстваш? Отвратително. Нормално е. Трябва да благодариш на приятелите си. Благодаря за инжекцията. Ще ви върна услугата с някоя клизма. Вземи си полка. Ако не бяха те, сега щеше да си мъртъв. Добре, стига. Баща ми е достатъчен. Да го оставим 10 минути. Благодаря. И какво? Купонът свърши ли? Пако, ти си ненормалник. Ох, главата ми!
Хави, тръгвай, ще закъснеш за часа. Хайде! Хайде, Хави! Хави, ще закъснеш за училище, хайде. О, не. О, да. Хайде, ставай. Вчера си празнувал, а? Ами горе-долу. Слязох да видя нещо на компютъра и ви намерих. Двамата заедно, точно тук. Радвам се, защото с твоята чудатост и нейната скромност изглежда, че си... Ти си... Ти си секс-машина. Също като баща си. Машкар. Татко, моля те, стига си говорил глупости. Ами Лусия? Татко, Не знам. не си я оплашил, нали? Сине, щом като ти не си оплашил, значи е доста смела. Хайде. Какъв чудесен ден. Побързай. Майка ми ще дойде всеки момент. Не ме пришпорвай, защото това не ми е работа. Дължиш ми услуга. Всъщност, 2. Да, но няма да кажа, че си откраднал кола. Значи не ти дължа нищо. Нали? Не би посмяла. Сигурен ли си? Не, ще те издам. Ще те разоблича. Майка ми ще дойде всеки момент. Моля те, спри. Добре, добре. Да видим дали ще дойде. Да видим. Остана ли нещо от купона? Ами, не. Мисля, че всичко е наред. Диванът накриво е, да. Много сте ранобудни. Какво правите? 20. Хайде, последен път. Още една. Още една. Правим гимнастика. Сутрешна. 12. Добре е, нали? Учителят ни го препоръча. Наистина е много полезно. Какво правиш, Едо? Ами... Това е много полезно за... Трябва да опиташ. Аз? Не, благодаря. Не е за мен. Изпускаш? Чудесно е. Да, да. Можехте да ми помогнете с куфара. Ако изглеждаш зле. Остави ме, мамо. Имаш сенки под очите. Какво си правил тази нощ? Пирамида ли си строил? Не спах добре. Пи един аспирин и ще ти мине. Ами ти? Дори не вкуси от храната. Не спах добре, мамо. Още една пирамида. Божичко, всичко е заради този Алваро. Слушай, беше гениален. Ако не беше ти, щях да загазя. И Пако също. Стана случайно. Ти извади късмет. Да, но можеше да ме оставиш. А не го направи. Много ти благодаря, Едо. За нищо. Следващия път може да не съм наблизо. Внимавай малко повече. Ей ти, Алонсо, бягай сега, ако можеш. Защо ме оставихте сам? За да не те пребия, мухлю. Хей. Спокойно. Обиждай баща си. А, да, той е в затвора. Стига, Андрес. Какво става, миличка? Чувство за хумор ли нямаш? Беше тежка нощ. Аз съм супер, маце. Въпреки, че повърнах нещо синьо, сигурно яденето е било развалено. Щях да умра. Да, не само ти. Питай, Пако. Пако, да. Падна по средата на улицата. Как може да си толкова инфантилен? Пако ти е приятел и за малко да умре. Не ми е до драми толкова рано. Спи ми се. Да, и на мен. Глупак. Не, Давид. Никой не умира от болест, която си е измислил. Гледаш много филми. Хайме беше в доста стресираща ситуация. Не е заради това. Сигурна съм. Аз му казах да симулира тези сърдечни пристъпи, за да отложи делото. Твоят клиент е мъртъв. Вече нямаш кого да защитаваш. Делото е прекратено. Какво правим тук? Да си вървим. Не, искам да проуча Ферноса. Заради Елена. Виж, тук е. Какво е това? Не може да бъде.
Но тук беше офисът на Ферноса. Не мисля, че тук е имало някаква фирма. Това е автосервис. Извинете. Извинете, знаете ли дали тук е имало една фирма Ферноса? Преди колко време? Защото аз работя тук от 20 години. 20 години? Благодаря. Този ти хвърляше много странни погледи. Видя ли как те гледаше? Пако, радвам се, че си ме послушал и си жив. Идиот. Предпочитам глупак. Не, идиот. Добре, идиот съм. Ще ми простиш ли? Ще ми простиш, нали? Един момент. Ало? Хей, изгубената. Може ли да знам къде изчезна вчера? Не ми напомни. Да, ще ти припомня, защото купонът беше в твоя чест, а ти изчезна. Браво! Паула, почувствах се много зле. Не си била по-зле от мен. Поглеждала ли си се в огледалото? Хуан ми даде едно хапче. Какво? Ти и хапчета? Прецака се, нали? Ти си луда. Но, Соня, ти не пушиш, нито пиеш. Но бях параноясала и исках да забравя. Разбирам те. Но от хапчетата ще параноясаш още повече. Да, не знаеш колко ми е гадно. Никога вече, Паула, никога. Обещай ми. Вижте, ето го и смотлюто. Смотлю? Какво става? Речник ли демонстрираш? След малко ще научиш още 10 думи. Да не си махмурлия от снощи? На купона ти казах да не пиеш. А, чакай, ти не беше поканен. Нищо. Аз си направих собствен купон с една приятелка. Виждал ли си Лусия? Имал си тежка нощ, нали? И ти ли знаеш? Не знае само един ескимос в Лапландия. И то защото живее далеч. Как си? По-добре. Но ако ме целунеш, ще се почувствам супер. Да те целува баба ти. Какво си мислиш? Че вече съм забравила как му унижи вчера? Ами ти? Че съм забравил болката от шамара ти? Ти си подлец. Може би. Така е. Докато не кажеш на приятелите си, че ме харесваш, забрави за мен. Не го казвай, Лусия. Вече го казах. Чуме. Алберто. Да, аз съм. Чете ли пресата? Имам добра новина за теб, съдружнико. Хайме умря вчера вечерта. Можеш и ти да го прочетеш. Да, нещата не вървяха добре, но кучето умря, а с него и бясът. Да, кажи ми. Не се тревожи за аутопсията. Струваше ми доста пари, но всичко е под контрол. Да, под контрол. Лусия? Лусия? От групата. Правилно чу. Шегуваш се. Прекарахме нощта заедно. Не мога да повярвам. Ти си луд. Спали с нея? Не, но е въпрос на време. Да, време. И на късмет. Тя не е никак лесна. Да, но ако настоявам много, ще отстъпи. Усещам го. Изчерви се, като домат се изчерви. Направо откачам, побърквам се. То е като телевизионна игра или както когато супергероя се появява и започва да демонстрира силите си. Чувствам се страхотно. Ти си луд. Луд си. Ето е там. Днес си много хубава, скъпа. Ти полудя ли? Какво ти казах вчера? Да не ти казвам скъпа? Не, Хави, че сме само приятели. И двамата ще ме побъркате.
Гейм овър. Космическа полиция, космическа полиция. Не се шегувай. Сестричка, може ли да знам какво прави с нощи? Извинявай, но ти се изложи повече от мен. Била си с Хуан, нали? Остави ме на мира. Слушай, Соня, може да пострадаш. Чуваш ли? Какво ти става? Отидох в Блу. И какво? Но Хуан е хитър и се е възползвал от теб. Сигурно те е омайвал преди да ти предложи хапчетата, нали? Изобщо не е така. Хуан искаше да ми помогне. Хайде, Соня, наистина ли си му повярвала? Не, Пако. Аз имах нужда и той ми помогна. Това е. Хубаво ти е помогнал. Остави ме на мира, не съм взимала нищо. Аз казвам ли ти нещо, когато ти взимаш буклуци? Виж, това е различно, Соня. Това са хапчета. Те са отрова, която ти размътва мозъка и после става страшно. Кой ти е направил това? Хуан, нали? Хайде, кажи. Какво говориш? Това са глупости. Предполагам, че съм паднала. Бях пияна. Ще видим. Отивам в Блу да му разбия устата. Какво говориш? Не го прави! Нищо. Не отговаря. Мъжът ти е умрял. Няма желание да говори с никого. Да, но ще е добре да вдигне телефона, защото аз искам да говоря с нея. Мисли, че имам нещо общо със смъртта на мъжа й. Да ти прочита нещо. Да, разбира се. Важно е да не забравяме поуката. Да знаем, че във всеки жест, който правим, има скрит замисъл. Да знаем, че все още сме живи и че животът е прекрасен. Прекрасен е. Много е хубаво. Кристина, тръгвам. Нали не си се разсърдил? Разсърдил? Не. Отивам да спя. Скапан съм. Наистина ли? Ще взема книгата. Здравей, какво става? Може ли да поговорим? Да, влез. Слушай, Кристина, не знам с какви престъпници дружи дъщеря ти, не ме интересува, но с нощи ми откраднаха колата. Какво? Не, мисля, че грешиш. Не греша. С нощи ми се стори, че видях дъщеря ти с едни гамени да ми крадат колата. Слушай, успокой се. Сам го каза, стори ми се. Сигурен ли си? Дали съм сигурен? Не съвсем. Видя ли? Сега ме извини. Здравейте. Здравей. Беше ти? Беше ти? Ти! Той беше един от онези крадци. Едо, ти ли открадна колата? Може би. Всичко разбирам. Безсрамник такъв. Добре, не се притеснявай. Ще поема всички разноски и лично ще се погрижа да ти възстановим колата. Но моля те, не подавай жалба. Ще си помисля. Ще говорим за това. Съжалявам, беше по спешност. По спешност? Да. Не съм чувала за спешност, при която се налага да се краде кола. Какво е станало? Много добре, край. Кристина, моля те. Невъзможен си. Само неприятности ми създаваш и не съм длъжна да го търпя. Може ли да поговорим? Не, животът ми е твърде объркан и без своите каши. Ще се върнеш в дома. Повярвай, много съжалявам. Не, Хави, че сме само приятели. И двамата ще ме побъркате. Хайме умря вчера вечерта. Кучето умря, а с него и бясът. Кой ти е направил това? Хуан, нали? Какво говориш? Това са глупости. Ще видим. Отивам в Блу да му разбия устата. Не го прави.
Ти ли открадна колата? Може би. Ще се върнеш в дома. Повярвай, много съжалявам.